Радуйся нам, благословен гради во имя Господне, Богородице прилежно, нине пред Отцем грешни смирени, припадем покаяние, зовоще изгубени души. Владичице, помози на немилосердувавши почистия, погибаем от мореста прегрешений. Не отврати Тва рабичти и Тя по надежду имаме. Господу помолимся, Господи помилуй, яко святе си Боже наш, и Тебе славу высылаем. Отцу и Сыну и Святому Духу ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Нине наста время всех освещающий праведни наш Дед судия, но обрати се душе покаянию, яко зовоще со слезами, Господи помилуй мя. Дева родила еси несокобрачная, и дева пребила еси, мати безневестная. Богородице Мария, Христа Бога нашего моли, спастися нам. Пресвятая Богородице Дево, рук наши дела исправи, и прошение прегрешених наших испроси, внегда пете нам ангельское пение. Святи Боже, святи крепкий, святи бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святи бессмертный, помилуй нас. Мир на Господа, да се помолим. Господи, помилуй за мира от небето и за спасението на нашите души на Господа да се помолим. За този светъл празник, за тези, които участват в него на Господа, да се помолим. За да се освети тази вода със силата, действието и слизането на Светия Дух на Господа, да се помолим. За да и се изпрати благодатта на избавлението и благословението Йорданово на Господа, да се помолим. Спаси, Господи, благочестивия и православен български народ и го запази под Твоята закрила в мир. Спаси, Господи, които стоят тук, и за Божиите раби, национална компания, железопътна инфраструктура, фирма Терна, даруй им душевно и телесно здраве. И към това християнско общество бъди във всичко милостив. Помени, Господи, които ни мразят, които ни обичат, слугаш наши брати, уния, които са тук и които по уважителна причина отсъстват. Помени, Господи, братта ни, които са в плен и скърби. Помилуй тях и нас по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя. Защото Ти си извър на изцелената Христия Божия наш, Тия въздаваме слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во век веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя и Твое сохраняй крестом Твоим жителство. Помилуй нас, Боже, по великата си милост. Молим Ти се, чуй и не помилвай, още се молим за милост, здраве, успех на жителите на този район, Република България. Чуй ни, Боже, Спасителю на всички земни краища, и милостив, милостив бъди, Владико, към нашите грехове, и ни помилвай. На Господа да се помолим. Господи, и Исусе Христе, Божия наш, който си път, истина и живот. Ти си благоволен да странстваш с мия си баща Йосифа, с пречиста си майка Дева Мария в Египет и съпътствал Твоите свети апостоли Лука и Клеопа в Емаус. Ние Те молим смирено. Съпътвай сега чрез Твоята благодат
на Твоите раби, жителите на този район в Република България. И както на Твоят раб Товие и им изпрати ангел-пазител, наставник, който да ги запазва и да ги избави от всяко зло обстоятелство, от видими и невидими врагове, да ги наставя да изпълняват Твоите заповеди, да ги продължава в мир и благополучие и пак да ги върне здрави и невредими. Помогни с Твоята благодат успешно и благополучно да продадат всяко затруднение и опасност, да постигнат всичките си добри намерения за Твое благоуждение, за слава на Твоето величествено име и за своя душевна полза. Тут Твоя власт е, Господи, да ни милост и спасяващия въздаваме слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Освещава се тази ЖП гара, тази светена вода, името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Нине и присно и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе, Христос, истини и Бог наш. Молитва ми, Господи, и Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Ами, да си пожелаем да ползваме със здраве тази железопътна отсечка. И нека Бог да бъде с нас през всички дни. Амин. Потъналък синьо събужда позната тъга, събужда предишните чувства, до вчера горели в мен. Край брега минава, големият кораб минава, окъпан безброй светлини. Навярно без шума тогава пътува през нашите дни. Минава, големият кораб минава. Минава, големият кораб минава. През моя тогавашен свят, вълшебства в сърцето ми прави, годините връщам назад. Събужда предишните чуи в мен, край брежните улични кости, целувките в мрака зелен.